В рамките на 100 квадратни метра, разделени с циментова пътека към входа, растат над 70 вида цветя, храсти и дървета. Градинката е плод на усилията и личните средства на Марина Върбанова. Всичко започнало преди 10 години с засаждането на една вишна. Постепенно около дървото русенката направила цветна градина, в която засадила предимно рози, тъй като и са любимите цветя. Около 100 рози съм посадила от резници. Когато и сента режат розите в парка, аз отивам, вземам резници, намушквам ги есента, около 100 пръчки, пролетта около 10 изкарват. За 10 години съм успяла да направя това, което в момента е създадено. Марина Върбанова прави всичко за цветната градина сама, без помощ от съседи. Дори преди 3 години се разсърдили, че използвала общата вода на входа, за да полива цветята. Имам и тук на нивото на градинката чешма, но ми я затапиха. Аз вземах само с шишетата, но тях им се видя, че много вземам. На кои тях? На съседите. Които живеят във вашия вход? Които живеят в нашия вход, им се видяха, че много вода вземам с бутилка 2-литрова. И сега и как поливате? Затапиха, сега нося от 7-ми етаж с шишета пак. От дома си? Да. Русенката прекарва поне по 2-3 часа на ден в грижа за цветята и храстите. Дори хора от различни райони на Русе търсят, за да им даде напълно безвъзмездно посадъчен материал.